Здравейте! Аз съм Краси Кирчева и днес ще ви разкажа каква мъдрост, какви съвети се крият и пристигат на наше разположение днес чрез приказката за Славейко или Славейко Боризмейко. Това, което ще ви разкажа, е резултат от познанията и практиката ми в областта на астрологията. И приказния анализ, който ще чуете, е базиран на така наречения астрологически символен речник, който дава на всеки от буквално почти всяка дума в приказките значения на един от астрологичните принципи, на една от планетите. И така по този начин описва една съдба с затягането на определен проблемен възел и съответно в комбинацията на приказката наблюдаваме начина, по който проблема бива решен, надраснат и в повечето случаи спасен веднъж за винаги. Т.е. човека преминал през това е предпазен веднъж за винаги от подобни сложности в бъдеще, което символизира така задължителния приказен щастлив край. И така, аз съм Краси Кирчева, работя с астрология от 2006 година, преподавам и консултирам и разработих този свой метод за лечение на съдбовни проблеми с вълшебни приказки. И така, как започва историята? Лула и Славейко са щастливо влюбени, изгодени и в деня преди сватбата Славейко ще замине към близкия град, за да напазарува всичко необходимо за тържеството. А на Лула е заръчено да се пази и да не излиза от дома заради змея. И така, какво ни говори този първи приказен етап? Става дума първо за щастливо влюбена двойка, което ни говори, че в приказката става въпрос за взаимоотношения. Главната героиня Лула има името съставено от двете основни стрички на Луната. Лу и Ла. Ло и Луно всъщност е другото, което можем да чуем в българския като представително за принципа на Луната. Телесното, семейното, биологичното начало. Биологичния растеж също така. Родителството и когато човека в тази приказка очевидно е в някаква телесна безопасност, телесни радости дори преживява, задоволеност, любов, а пък името на мъжкия персонаж Славейко ни навежда към музиката и към всичко свързано с нежността, вълнението, лечението, които в астрологията се наричат Нептун, и съответно спасяването на слабите, лекуването и на психическите травми и нежния и отстъпчив нрав, добряк, добър характер, както и съответните рискове от това да бъде жертва, да прилича муфтаджи, паразити или пък просто да има уроци в своя живот, свързани с загубите, всичките с общото име Нептун. И така, това е част от историята на заклетия добряк или на хората, свързани с знака Риби и с 12-ти дом, както са, например, родените в първите 2 часа след изгрева в всяко едно време на годината. И така, тръгва Славейко, а Лула на втория етап на приказката решава да излезе, да постои на слънце пред портата в нарушение на дадената дума. В смисъл, телесно-инстинктивното решава да мине в някаква стъпка на свобода, макар и за кратко, малко преди да се обвърже или преди да се случат там брачно-семейните, любовните неща. И какво се случва? Минало, не минало и на небето наистина се появи огромен черен облак, който трещял с всичка сила. От облака първо излязъл змей, а след това и змеи с колесници. И
грабнал лула, като при това трите ъгъла на къщата се подпалили, а всички керемиди се вресяли толкова, че се били надигнали от местата си. Което е знак за какво? Първо тук под формата на надигане от местата в пространството виждаме Оран, а под формата на огън, горящ трите ъгъла на къщата тяло, Луна, виждаме претърпяно насилие до степен 3 от 4, 75% тялото да е поставено в някакъв вид невъзможности и съответно чужда агресия, за която ни говори огъня като елемент, възможността да налагаме себе си, включително върху някой друг и съответно да преживяваме чувството на безпомощност и на ситуации, в които сме на прицел на чуждите желания и решения. И така, защо Лула влиза в тази свобода? Заради усещането Оран, което малко или много посещава повечето младоженци. Едно от проявленията му е, разбира се, ергенското парти. За последен път на свобода или пък свободия. Защото когато има опасности, работата ти не е да се пробваш за това колко близо можеш да отидеш, евентуално без да пострадаш. И така, принципа на Луната, Лула се родее с Сатурн, предпазливостта и по правило влиза винаги в конфликти и за своя сметка с принципа на Оран, свободата, дистанцията и експеримента. И вдъхновението, приятелствата дори са един такъв вид хладен вятър, който може да ни издръпва от семейните неща, отчасти предпазващ, но понякога поставящ рискове. И така Лула излязла и Славейко заварил след часове двора, по който се търкаляла майката на Лула в паника, че дъщеря е отнесена от змей, а Славейко веднага тръгнал на път. Какво означава това? Видях разсипаното си тяло, майка, къща и други такива, като в минало вече, защото майката е възрастната Луна, Лула е младата, т.е. от някакво разстояние на времето наблюдавам своите преживени травми. Насилието, което е преживяно тук е насилие, което минава през телесното и може да има отношение към бита, към секса, жестоки и травмирани родители на гранични състояния или разбира се в любов или пък по случайност в сексуалния смисъл. Дори може да има финансов елемент на някой притежава парите ми и благата ми и аз не разполагам по никакъв начин с тях, което е част от семейния тормоз на финансова основа, защото Лула е и годеница, Венера. И така, Лула била занесена в Змейовия палат на върха на високата планина, което ни говори за нещо така не е лесно за преодоляване, не е лесна за спасяване тая позиция на Лула. Какво означава планината? Означава Сатурн, общество. Това означава, че Змея има позиции в обществото и той е на висока позиция. Тя е същата позиция, която му дава правото да бъде, не правото, а по-скоро мафиотската възможност да бъде извън закона като Плутон. И също така да има голяма власт, голяма енергия, включително потентност, които виждаме в Плутон по-високата октава на Марс. И така, хората змееве, заради дарбите, положението и финансовото състояние са малко или много на ръба на закона и извън него, и на тях са им позволени ходове, а и хората допускат тяхната близост в желанието да се домогнат и да станат част от този влиятелен кръг. И така,
историята, знаете, може да бъде поставена във всяка една държава, включително много добре в България днес. И Лула живеела там, но не била щастлива, тя плачела и не искала да каже на змея кога ще се ожени за него. Какво означава тази картина? Означава, че насилствено или по линия на общественото положение и хипервласт и неравностойност, започната по този начин връзка, няма да дава любов. И змея обикали, едва ли не се моли на Лула, той по някакъв начин е обвързан и по силата на вината или каквото и да е там, но не може да получи нейната любов и Лула си иска Славейко, този, който е на нейното ниво, там, където тя може да бъде равна, защото двойките се крепят на съответствието между дадено и получено. И една малка Лула не може да бъде пълноценната партньорка на змея, нито пък може да го обича веднъж, ставайки жертва на неговите капризи и едностранни решения. И така змея се моли, а Славейко тръгва да там, решен да ги търси и да разбере къде е това, въпреки че ние нямаме пътна карта и Google Map за палата на змея, който е общото недостижим. Както Плутон е недостижим за малкия или нормален човек, още повече ако той има отстъпчив и мек характер, несъстезателен, неизявен кариерно и финансово. И така, Славейко тръгва, но пък за сметка на това въоръжен с едни важни атрибути, които са железните цървули и желязната тояга, конопената торба на рамо. За символа на конопа, така съм леко неподготвена на този етап, но по-късно мога да ви пиша в коментар. А за сега ще кажа, че железните цървули, бивайки свързани с стъпалата риби, означават упоритост, мечта, блян, който ме кара натам към изгубената ми любов. А желязната тояга означава силови, преки, активни действия. Това е тояга Марс и желязо Марс, които човека в тази приказка ще предприеме, за да си върне любовта и телесното спокойствие и неприкосновеност. И така Славейко върви дълго време и среща, в един момент влиза в Сребърната гора с сребърни дървета и храсти и вижда два биещи се смока, които спорят за това кой е по-голям. Славейко ги разтървава с въпроса вие сте братя, с отговора, вие сте братя-близнаци и няма по-голям, вие сте равни. Вследствие на което получава една люспа от смок, която ще му даде силата да се превръща на каквото животно пожелае. Какво означава този приказен етап? Означава това, че в обследванията на психичното, което е среброто, борбата на двете противоположни модификации на Луната, растяща луна, младост, сила, физическо здраве, поглъщане на храна, е открита и балансирана в съзнанието с намаляващата почивка, сън, старост, умение да приемеш смъртта и загубите, и неудобствата на бита и семейството, да речем, както първото са пък сигурността и спокойствието, които то дава. И така Славейко уравновесява двата смока, представете си ги, и което означава, че съзнанието мъж-герой, самия Славейко, открива това, че в семейно, битовия и телесен план
винаги присъства колкото дадено, толкова и отнето, присъства някакъв вид равновесие, нещо е получавал и нещо е вземал в тежките и насилнически отношения, в които се е забъркал. Затова той излиза чисто там и взема дарбата да притежава психичната палитра на всяко животно. Това означава да се превръща на което животно пожелае. Смисъл да бъде разумен като таралежа, да речем, силен като вена или пък интуитивен като рибите и рака. И така, Соловейко, вече въоръжен с едно вълшебно средство, отива и продължава да върви към палата, който не знае все още къде е. И минава през гора с сребърни клони и с златни клони и златни листа, където вижда да се бият да се бият две лисици, които така те са и златисто, оранжеви, нали знаете, имат връзка с Меркурий като хитростта и прословутата им опашка също от Венера може да бъде сравнена, но на фона на една златна гора две лисици означават, че два начина на мислене или две ценностни системи, като Меркурий и Венера, се бият и спорят коя е по-красива. Тоест, къде има повече мъдрост и хармония в един начин на мислене, който касае удоволствията и изявата, вниманието, или пък цената, която плащаме с отказ от себе си, за да получаваме удоволствие, внимание и любов и одобрение. Това са двете спорещи лисици, на които им е отговорено, че много ясно, че и двете са еднакво красиви, защото лисиците са най-красиви. И така лисиците дарили Соловейко с един косъм, лисичи косъм, който му позволявал какво беше с лисичия косъм? Да попадне на мига, където пожелае. И така наистина, откривайки оптималните ценности и оптималния начин на мислене, евентуално това, което професията ти дава и взема, като лисицата, като Меркурий, или ценностите, които предопределят решенията и поведението ти, като еднакво, нали, някои от тях те завеждат на едно място, други на друго. Тези неща са уравновесени отново по силата на съзнанието Слънце, чието носител е Соловейко. И така се оказва, че той става професионалист с Меркурий и относително стабилен финансово с Венера и с златния косъм, който те закарва на ти дава достъп до всички нива в обществената стълбица, което е преодоляването на високата планина по магически начин, не с ходенето и с металните обувки, а по линия на личната реализация. Соловейко се оказва в палата на змея, превръща се на мравка, смисъл, наблюдава от тясната пролука, тясната цветнотина, в която се скрива там, наблюдава, нали, как първо плаче, как после тя отказва на змея да се ожени с него толкова скоро, в идната неделя. И т.е. Лула отказва да приеме насилието за част от нещата. На съзнателно ниво, неделя, слънчевия ден, и инстинкта предпазва човека в тази приказка от това да приеме насилието за нормална част от живота, който го може, нека да го прави. Това е агитацията на змея. Луната, която притежава и състрадателен елемент, като, нали, царица на женското начало, за сега е устойчива и отказва това. Славейко я научава да я кара да вземе от змея информацията за това откъде проистича неговата сила.
И както Лула, нали, разбира от змея, подпитвайки го, тя казва: не мога да се оженя за теб заради силата ти. И казва: кажи как може да я намалим, тогава ще те взема. В смисъл, мога да те взема и да те обичам, ако сме равни. Ако не сме равни, няма да мога да те обикна или да продължа да те обичам. Ако ме уважаваш, ако ме цениш, нали, малко или много, това е този отказ от силата, означава: зачитам и твоята сила. Змея казва за неговата майка змеица, която в сърцето си носи един гълъб и в живота му се крие неговата сила. И така Соловейко чува това и малко след разговора се оказва пред змеицата и в бой с нея, който продължава 3 дни и 3 нощи, успява да вземе почивка, в смисъл, че двамата се оказват толкова изтощени. Сега, пропуснах да кажа на предния етап, съзнанието взема ролята на наблюдател за известно време в насилническите и придумващи, и забраняващи, и оковаващи механизми, изучава ги и разбира къде е техния корен. Открива го в предно поколение змей, в смисъл в част от природата на властта, предавана в властимащите родове или в властолюбивите родове, които обикновено правят компромиси с честа, Слънце, справедливостта и красотата и доверието, Венера, с логиката, Меркурий и с мъжкото и колегиално другарство, Марс, за да вземат властта си. Това са компромисите, които им дават тяхната по-голяма сила в общия случай. Не в общия, но в частния случай, защото не всеки успешен го е направил на тази цена, но това е често срещана последователност. Хората, които се откажат от Слънце, Луна, Венера и Меркурий, те по-лесно могат да вземат успеха, защото тях моралните норми не ги спират. Те са вид състезатели на силен допинг, които автоматично ще победят останалите. Може би и по-способни конкуренти. И така, всъщност, в майката змиица, женска природа на Плутон, като вече претърпяната травма от насилие, която ме кара никога повече да не допусна аз и близките ми да сме в онзи риск, в онази принуда, в онази тежест или смърт, която преживя семейството ми от болест или от други нарушения или от други просто съдбовни обстоятелства, сме решени на ниво род и семейство да държим на властта и положението толкова много, че никога нещо подобно да не ни се случи. Пък и ще има и екстри. Децата ми никога няма да работят и внуците ми никога няма да работят, ако направя ако придобия само аз този завод или тази верига автосервизи или там каквото е. Или стана общински съветник или кмет. И така, това е корена на змеевата сила, претърпяните загуби, смърт или насилие, някога назад в рода, или тежката съдба, многото изгубени, абортирани деца, войни, изселничества и други подобни тежки обстоятелства са довели до това да имаме ожесточение и цялата сила и желание за оцеляване на тези родове да се проявява в такива крайни състояния. И така, Соловейко не може да вземе надмощие на тази змеица, докато идва момента на почивката, в който тя ще потърси коренче от папрат, за да се подкрепи и да го надвие, а той пък ще потърси ягоди, за да се подкрепи и да я надвие. Какво означава нейната папрат? Това е нещо
растение, древно, оцеляващо при всякакви условия, на ниско, на високо. Знаете, едни от най-старите на Земята са те. Нямам връзка и пряка препратка за препратта в астрологията, но тя най-вероятно пада към първично биологичното и Луната. В смисъл, физическа сила може да означава коренчето от папрът или корен стабилизиране на физическата сила, тренировка или поддържане на енергията чрез енергийни практики за тялото, може да крепи психиката на този, който е замесен в насилието или пък го извършва. В случая това са на семейството змейове. Ягодите, които Славейко се надява да се подкрепи, за да му помогнат в битката с змийцата, са един образ, разбира се, на Венера, с техния аромат, с техния червен цвят, с тяхната сладост, които са се Венера, аромат и сладост. Заради красотата и справедливостта, така леко абстрактно, отделено от човешкия план, който е любимата му, отделено от животинския план, в който ние имаме животните свързани с Венера, като например котката. Така че там също, нали, не се очаква търсене. Той се опитва да намери сила от Венера на нивото на растителното царство, което е през едно надолу от човешкото, и той не успява да намери това. Но търсейки ягодите, среща къщата на бабичката, която му казва: с ягоди няма да я надвиеш, но вижда в къщата синята тинтява и комунигата, които ще ти дадат възможност да убиеш ламята. И така, какво откриваме в народните предания и сборници с наричания? Откриваме рецепта за лекуване на жертвите на насилие с отвара от вратига, комунига и синя тинтява. Като тинтявата, може би и комунигата са отровни, но в този си вид на поливка, без консумация, се казва, че трябва човека да излезе на чисто място в природата и да бъде полян от друг човек от главата до петите, за едно за прекъсване на енергийни връзки. Това отровно горско растение и планинско, за България поне, да бъде лек за насилието, означава повърхностно, Нептун като отровата е знак за повърхностно, поне си казах: прощавам този епизод, забравям го, не мразя, не съжалявам и не е важно за мен, като видя нещо подобно, не ми трепва сърцето и не ми се преобръща всеки път като на заек. Това поливката с вратига и комунига и тинтява, която също можете да използвате, прочетете в интернет за нея. Така. Славейко се запасява с две от билките, са изброени в този вариант на приказката, който аз намерих, но вероятно имаме и третата. Комунига, вратига, тинтява. И когато Славейко и змийцата се щепкали наново, в момент, в който тя отворила устата си по време на битката, Славейко пъхнал в отворената й паст след излезлия огън двете билки и тялото на змийцата се надуло и пукнало като балон, а от сърцето й излетял гълъба. Той литнал бързо към двореца на змея, но Славейко мигом преобразил се от змей на сокол, го догалнил и го срещнал отново
но било вече късно, защото гълъба влязал в сърцето на змея, което е един образ на или духовната страна на гълъба като образ на Светия Дух. Това е част от живота в Бога, част от нещата, с които хората трябва да се научат да се борят, но и на божествената сила и осъзнаването, че живота не свършва, може би, с това. Това гълъба от сърцето на майката змеица да преминава в сърцето на змея, актуалния млад насилник, означава, че вид лоялност и любов към родителите с повторение на всичките им качества и постъпки, дори и те да са били тайна, и дори и след смъртта им, става част също и от духовните основания и опитности и, разбира се, неизменни уроци и поправки, които трябва да проведе човекът змей в връзката си с човека жертва, показан общо от Славейко и Лула. И така духовно, силово духовния корен, нали, на насилническото общуване, на насилническата връзка се проявява тук в този гълъб. И така, Славейко и змея също се били, докато Славейко също постепенно отпаднали и двамата. И змея поискал какво беше, да пине малко вода или пък нещо, или пък Лула да му се усмихне, а Славейко поискал целувката на Лула. И когато я получил в почивката, мигом надвил змея. Което за какво ни говори? Говори ни за това, че доверието и радостта, получена в общуването, в това да можеш по заслуги и в равенство и красота и с изкуство да се свържеш със своя любим, е най-големия двигател на енергия, съответно през хормоналната система, регулатор на всичко, което протича в тялото, а и в психиката. И така Славейко и Лула били свободни от властта на змея, който бива убит, разбира се. И когато те се върнали от дома, за да вдигнат своята сватба, там това не го нямаше в писмения вариант на приказката, но в кукления театър бабичката, която чакаше Лула като съседка, която е видяла отвличането, Сатурн, в един момент дочака и заедно с пристигането на младата двойка в селото се върна дядката, който беше помогнал на Славейко да надвие змеицата. Там беше показан като дядо, който казва как да стане работата, което какво означава. И бабата и дядото се оказаха двойка. Грабнатия дядо от змеицата, отделен от бабичката, която седи и го чака до своята старост. И така, те също се събраха, макар и на стари години, и се венчаха в едно с Славейко и Лула и танцуваха така, нали, една ръченичка. 4 прекрасни актьора с много хубави костюми и музика. Препоръчвам ви това представление, което беше изключително вдъхновяващо и за възрастните, които водеха деца на 2-3 години, 4 в кукления театър. Предстои вероятно да бъде през март и април, защото не го видях за януари и февруари в програмата. Това какво означава, че винаги е време, дори и на късни години, човек може да излезе от властта и опеката на змея, която зачерква човешкото и не дава възможност на любовта да протича, каквито и жертви, каквито и блага да бъдат насочвани и жертви да бъдат временно давани. Насилието и прекъсването на собствената воля стопира любовта. Това е веднъж завинаги казано и предадено за нас
от нашите предци, траките, с имената им от Южна България, Беси от Северна България, Гети от Западна Македония и по-късно с името Шопи, разделени на няколко групички, Илири, Гети, Готи и разбира се много други неща, като поне 37 документирани тракийски племена от тук до Иран, в Средиземноморието, наричано тогава Тракийско море, западна, източната му част и чак до Египет, Северна Африка, в една култура, която философски ние днес наричаме херметизъм, която като религия се нарича орфизъм, култове към Залмоксис, Забази, Диониси, към Хелиос, Атина. Всичките те осцилират, Веста, Бендида, циркулират в едно и също пространство на вярвания, на практика сключени и разбираеми за много хора и днес. И така, имайте предвид, че всички тези неща, ако така, силата и постоянството не са ви достатъчни, можете да преминете през която и да е приказка и самостоятелно, както и с моята подкрепа във връзка с така широко спектърния списък от помощни средства, в които можете да си помагате, както и аз да ви помагам в следващи сесии, терапевтични сесии с вълшебна приказка, наричани от мен аргонавтика и театро, и съответно съм на разположение. Можете да видите и други приказни истории, свързани с насилието в приказките с моя канал, както и разбира се толкова много други теми на брака, взаимоотношенията и успеха, които са важни за всички нас. Разбира се, на разположение съм и за хороскопи. И това беше всичко от мен за днес. Очаквайте скоро историята за жабокът цар.